бяла скала и вулкански тип. За съжаление твърде слаба, родива, буквално се разпрашава пред очите ни. Отделно, че е доста нарушена от интервенцията на иманяните. Вижте как са напукани блоковете и се държат просто на чудо, че са запазени до сега. Какво се случи след като открихме паметника? Започнахме да слизаме горе-надолу. Стратиграфски, лучвайки го, и се оказа, че голяма част от покойните блокове, като онзи там, бяха паднали вътре и ужасно се бяха напукали и разронили, затова нито един от тях не можахме да извадим така запазен. Този може би е най-добре да се прави. Както и да е, трябваше да ги премахнем и започнахме да слизаме навътре, за да стигнем до дъното на огромно съоръжение, което, както виждате, е заслано с плочи от същата скала. 7 броя. Интересно е, че тези плочи са поставени първо и стените стъпват върху тях. Тоест, съоръжението е изградено като изкопан изкуп, изключително по-широк, в който първо е положен пода, после започна да се изграждат стените, като късите източна и западна са 3 реда, а дългите са 4 реда. Редувани вертикално и хоризонтално поставени блокове. След това се е преминало към изписването. Много е любопитна техниката на изграждане на мазилката. Виждате, че има 2 пласта. Долния, който е бял, е по-груб и много плътно тогава е бил прилепен към скалата и ако обърнете внимание, всичките блокове във вътрешността са леко рустицирани, леко ретуширани, така с тези малки дупчици, за да се хване по-добре основата на мазилката. Втория, много по-фин пласт, ние го наричаме щукатура, е изключително добре изгладен, полиран буквално, и върху него е нанесена тази цветна окраса. Какво представлява тя? Имаме няколко пояса и много цветове. Най-долният пояс, както обикновено в повечето гробници, е червен. Той е и най-дебел като пояс. Между него следва една тънка бяла ивица, която разделя следващия жълтия пояс. Най-добре се вижда на тази страна, тази западната. И над него минава тънка лента, но тя е може би най-интересният мотиви, с много нежен светъл цвят, в която са вписани малки червени квадратчета. Може да се види, ако се снима оттам. Предполагам, че ви ги виждате. В тези квадратчета пък е нарисувана една 8-лъчева звезда, а между отделните квадратчета с синьо са изобразени свастики. Това са познати елементи в окрасата на различни съоръжения, на обществени сгради, на лични частни домове и най-вече на главни съоръжения, запазени до днес от античното изкуство по това време. Следва бял пласт и над него е разположен най-колоритният елемент. Това е поредицата от кими. Те се наричат, те са 3 вида кимите. Тези ги определяме като лесбоска кими, защото имат и един растителен орнамент. Те са изпълнени в синьо, тъмно-синьо, тъмно-синьо, червено и бяло. Над тях вече завършващата е една тънка лента в много бледо-зелено, нещо като резида, която достига до покривните блокове. След като е нанесена тази окраса, е извършено погребението на гроба. На дъното намерихме върху плочите буквално част от скелета на погребания, бедрени кости, таз, лопатка и ребра. Отделно такива фрагменти просто се намериха и на други места. Явно при толкова интервенция те се разместени. Не бяха в анатомичен ред.